Не е Spirit Box, а между другото, като хънтна, Spirit Box-а ми се едно с чупи. Да, и моя. А моя EMF подскачаше от 1 до 4, ама 5 не е стало. Добре, значи... Пак нямаме нищо, брат. Чай да ви, ние мефа вкарвали майдин. Да, а пък ние миналата игра го задраскат ние мефа, ако помните. Да. Казах ми, не ми, не име. И то оттам замина всичко. Да, пи две хапчета. Аз мисля, че 30 темпача, защото ми е 1, 2, 3. Аз съм взел, сега ще проверим. Ама нямам фенер обаче. Взел съм... Чай, че не тъчуваме, кажи пак. Взел съм термометър. Тук горе има два. Добре. Имам инфраред. И книга. Това за фингърпринт си взел. Да. Взимам Dots Projector. Камера имаме ли? Не. Добре, да. Не съм сигурен, но мисля, че в нея стая беше. Еми да, да, да. То ние като отидахме там и то почна на тъмпа. И ако беше някъде пред нас, да не беше отрепал. Да. Те, че то ме е гонило зад нас. Няма камера. Да. Спрява генератор. Спрява генератор. Фак. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Do something. Do something. Чем да светна? Чем да светна? А, идвам с тебя. Айде. А тук свети лад? Ко? То си играе с кружките, брат. Кой беше той лайнар? Чек. Къде е генератора? На под стълбите. Кой лайнар си играеш с кружките? Райчо, си играй с електричество. Райджо, Райджо. Ама електроник еквипмент, не. Като избера фризинг темпречър, Райджо няма. Какъв евиденс има Райджака? Колко санти има? То пак аз не въчувам тъй. Ако трябваш да взима... Колко санити имам? Имаш... 80. Кола няма. А да, аз пък книгата ще не заслам. Ти си пуснал генератора? Той го пусна сам, не съм го пускал. Дай ба, изрута, дай ба. Знаеш какво, мисля си, че той мръдна нещо пак падна. А! Зад мене! Зад мене! Спря. Е, защо беше там? Явно е тука. Вземи камерата. Ще чакам, някак си. Май не беше хънт обаче. Едно. Едно. Температура. Температура. Между другото, като е изгасено и като е светно, разликата е 20 градуса. 20 градуса. Е, да, знам. То трябва да е пуснат генератора, за да измирвам. Човек, аз се видях. Видя ли я? Да, бе, много малко пръднали. Да. То не толкова спре да умираш и топ. Ти си иска, мама. Ммм? Няма го, Тор. Я това иска, мама.
Ня, то ние пак сме объркали място, брати. Въпреки че са, не трябваше, трябваше да взимем друга камера просто. Защото сега не можем да видим доца на другото място. Аз ще сложа доц пак. Аз взема още една камера тогава, ба. Мам. Ще взема спирит бокс, да поверявам. Ай, дай да бъдем, пошли. Тони, ти ако искаш, мога да стримвам да гледаш. Ще гледам. Не, аз обикалям с вас. Окей. Той се пърка газът. How old are you? How old are you? Да разсвам дотца тук и там на своя камера. Къде искаш дот? Там? Не, дот има тук спокойно. Добре, ще сложа. Книга не знам къде оставих, ама. EMF-а не пока. Не пока. Хвана ма. Уби ли те? Да, има. How old are you? Where are you? How old are you? Добре, не е това? Няма fingerprints? Настигна ма, ей, настигна ма, бе. Нямаше фризинг? Не. Добре, значи. Мисля, че са спална на стълбите, брат, защото аз и аз минах през нея. Тя беше много близко. Няма фризинг. Няма фризинг. Няма спирит бокс. Няма спирит бокс. Няма фингър. Добре. Тайе, кафетос. Райджо и тайе. Тайето... Upon entering the location, тайе will become active, defensive and agile. Или... Weakness, тайе will weaken over time. Making... Според мен е Райджо. Според мен е, да. Защото Ghost Orb може би щяхме да видим през камерата. Ама то е... Ghost Orb, ако е Райджо. Той и таето е Ghost Orb. Бах ти, Evidence, какво се случва тук? А той защо е изчезнал от прожектора? Аз го бях оставил. Явно... Точно като хънтна го оставих. Аха, е таре. Гоусторп! Гоусторп! Ко? Има Гоусторп. Има Гоусторп. Къде бе? Аз не виждам нищо. На камерата е. Сигурно като дух не може да виждаш. Има Гоусторп, обаче няма Гоус прожектор. Доц. А! Доц прожектор! Райджо! Райджо! Айде! Значи EMF 5. EMF 5, Доц и Гоус. Добре. Искам? Holy shit.